Какво викат тия, бе? Здравейте, взема ли Господ мъдро завидява? Искам само да ви кажа, че не трябва да се закачате с вашия господар, защото аз съм само от 2 години на тази планета. Обаче аз съм пратеник на Господ, значи всички знаете, така че мога да ви изпепеля. Имам я силата, разбирате ли? Искам само да кажа нещо. Значи коя е най-добрата партия? Значи моята партия Метатрон. Ще направим скоро партия Метатрон и да гласувате за мене. Ще намаля всичко, особено цените на кашкавалчето. Няма да има безвкусни продукти, всичко ще е яко топа. Изберете ме. Значи, като знаете, аз съм природеният цар Давид. Тот Атланта, извънземния Метатрон, Мадрец, Архангел Михил, Архангел Метатрон. Всичко в едно, ето ме. Ако се чудите защо е тъмно. Защото така, така си искам, така го чувствам. Значи, който иска да му предскажа бъдещето, аз съм ясновидец. Също така, ако иска някой да му гледам, мога да му гледам, аз съм ясновидец. Само да си кажа, да си напише рождената дата и всичко ще е точно. Чао!